Затворих те леко. Брат, чакам стамбата да кара тези банички. Направо ще се разбия. Казвам го, за да го знаеш. Баница, къде си маняк? Здравей, колега, как се затвори? Затвори, ако обичаш. Какво става, брат? Не си на лайв. Здравей, Бадър Халев. Обрали ли гадните чершафи ти гърма? Не са, хубави са. Дръж малко. Твоята фирма, колега, между другото излезем от такова. Да. Защото бях натварен на Джонито и викам, дай директно на Митака. Ти си на... Чакай, колега, ти си на лайв. Твоя глас чува, да знаеш. Да. Не, лайфа не. Когато не е, лайфа не се изключва. 24/7 са определящи. Твоята муцунка не се вижда, просто говориш. Ако искаш, ще бъдеш показан. Ако не искаш... Сега ти показвам като мастия съм, като едно безпризорно псе. Изчакай ме. Здравей, бедър. Чакай. Погледни, искам да видиш. Това куче е за приюта. Гледай. Watch. Кит. Смешно, а? Смешно. Готино ти е. Педераза. Значи ти стоиш в извор и се чувстваш хасиендата и това, ударил си лактите, а аз какво? Аз съм вързан. И клибедик, дойшло. Киризата с нощи мина, кирката с нощи мина беше изключително щедър, направо напълни с премиум плодове. По принцип е малко по-стиснат, може би иска нещо от 50 цент. Откакто стана звезда, забрави истинските си приятели. Аз откакто станах звезда, колега, али брате, не е вчера. Иде, моля се. Иде, много добре знаеш. Иде, много добре знаеш колко сме звездни. Точно. Този човек, нали знаеш ли бието как рязко стана за ето, когато пневматила се трансформира и нашия усетиш, че нещата отиват наляво. Колка, брат, потърси някъде другаде, ако обичаш. Аз усетих, му казах, няма проблем и без това почва да ми прилича. Да, не, той първи е застанал, но после нещата отидаха малко на това. Да. Не бе, аз какво съм превъртял, бе? Влях малко в затвора, фареста това, Юрий Бойко, Хендома бизнес, това е просто кино. Как да се извърши от дивана? Здравейка ми, Вери, оправи ми чершафа, копеле, мръсно. Да? Много е приятно. Кой е спаринга с дебелия? Кой беше дебел, бе? Чакай. Кой бе Бадър Халев? Ма търси с твой биф, още байки боксера и сипай с който си искаш, бе. Какъв дебел? Кой беше дебел на спаринг, бе? Що изладеш махалата, бе? Аз ли, бе? Абе ти беше на 60 часа, бях и бах колумбийки, 24 часа са определящи, 4000 евро давах на колумбийските курви. Отидах изчекнат минус на тестостерон тако и ако не беше и ръкавиците, щях да го приключа много. Всичките ми удари влязаха, гледай мача. Дей говори, то си път не ме удари, бе. А? Да, ще бавки в боксера, отидай за чатка някой на 40. Не е много прекай, дай да видим да не те сипят някъде. Аз сега вече. И да ти останат само медалите от кикбокс Интер. И хлибитик Дойшланд. Нямам къде да отида, между другото те не ми дават. Юрий Бойка, бедър, ти вече си дебел, не си това, което беше, копеле мръсно. Здравей, тюмбел. Ти си един чичка, който знае само да яде и да пие на село в къщата си. Мяткай са там сативето. Какво казвам? Един момент. Я да ви трансформирам. Чакай, обрах целият прах. Маняк, какво извърших? Чакай, брат. Изкъпах за кумшиста, брат. Не бе, стой. Стой да обсъдим следващите файтове. Как му трансформирахме това? Охо, брат, каква е та? Имаше мазга. Защо е избелял? Сперми си махал от Airbnb-то и с белина чаршафа. Какво ще правим? Това е Кой си изпръска? Кое е захвърляне? Да, ще чаршафи, които са... Ама са изпрани, бе! Кава ти беше
Изпрани са. Изправени са, виж го е. Виж го е. Изпрани са, всичко мириш. Абе, бабичка, Мириш много пари ли напител, бе. нямаше? Пари ли искаше? Къде са пари? Ела тука. Ще целеш пачки. Ела. Пари ли искаш? Има баница, айде един. Ела, къде е баница? Баница. Така, ти на мене, аз на тебе. Ти защо ми даде най-изгостиралия чаршаф? Абе, колега, ти са маняк. Слушай, така, един момент. Бара, ама бара, колега, бара. Бара гърми. Бара гърми. Бара гърми. 50 цент. Какво? Shut so many men. Чай да видя, чай му вечерната картон как се изпекал. Какво казвам? Какво викаш? В друга фирма да го извършим това. В коя фирма? Искаш реклама? Искаш, чакай, реклама искаш. Белако. Та пак аз съм на преса. Кого наричаш? Чакай, я покажи му. Аз съм дебелак. Колега, аз съм на преса. Ти на мене дебел нарича. Чай да не си показвам тарамбуката, че ще изчезна и от Инстаграм. Омазнен. Слушай, разкарай се да ни гледат лапите, чуть-чуть им стоям. Махни. Да. Къде е баницата? Джалил е много екшън плочка. Ето го. Дай баницата, ама не. Да. Колко баници взе? Две. Значи как ти... Две големи баници са, ти не мога да ги задържиш. Свижи ти са за трета баничка. Колега, не беше такъв. Ето ти вода. По принцип, ела. Вода? Как вода? Боза. Добре, това е добре. Чакай да сложим тук на масичката. Изчакай. Не, това е масичка. Здравей, колега, как си? Изчакай малко само. Чакай, стигаме нагрявай. Аз да снимам, чакай. Не, песни работи държа. Изчакай един момент. Стой. Ще не лай. Изчакай. Така. Момент, не, пак не снимай, докато не ти кажа. Слагам на всичкия пол. Момент. Иди на лалта. Не барай телефон. Не барай телефон. Къде го оставя? Ето го е. Да, момент. Сега, точно ти, шорти да си извърши. Момент. Изчакай. Пак ти прасете, брат. И пак мамата на това. Не, то му пак. Така, чакай. Лапта, Чакай се, какво каза? В какъв потник е откачен? Не, чай да им покажа поне на тиските потници от Пепко. Да, чакай сега. Купих 5 потника от Пепко на стоеност 4 евро един. Виждай, виж едно си кари от пазарче, докара в затвора на всичките закилинци, плюс шугуна нациста. Истински нацист, не е нещо. 11 години затвор, хендъма бизнес. Значи шугуна и аз и моите закилинци ставаме петима. Горе психопата 130 кила, 6-тима, White Brotherhood. Тези бели потници лично аз ги закупих с чехни на Марвел. Не, аз му ги поръча в момент. Мирише на премиум ароматизатор, още от затвора, когато съм правил. Голямо пране правих, брат, да знаеш. Голямо чистих. Тия момчета викат, какво ще правим то празняр, зякът за мини. Аз ставам в 5 часа и почвам да чистя, брат. Тези спът до 8:30. Само чакам някой да се отвори очите и почвам да му спаме на главата. Какво става, брат? Не ме занимай. Да. Да, така. Значи, 5 бели потника, излизаме на карето. Сутринта в 9 часа до 10:30. И знаеш какво следва? Следва сеща. Таки работи си гледал само по филмите. Излизаме на карето, слушай сега. Има свидетели, има и доказатели, дрона трябваше да дойде да снима, как примерно се гърбят цигани на карето от 5 човека, 20 човека да се опори долу. Побърка ги маняк. Тези обикновени хора искаха да ме разкарат мене от затвора. Нямаха търпение това копеле да съм маха от главата ми, то педерас. Не стига, че не може влез да го прибием, защото го чакат камерите, то педал. Не стига, че такова. Ти знаеш ли, че се извади хуя на вратичката за храната и го подавахте страшно? Не, колега, питай се клиниците ми ставам сутринта в 5 часа, Ескалибур. Отваря за храната, чукам старши, изкара, маняк ще ми го вземеш ли? Го правиш? Знаеш каква веселба беше? Един момент. Капуари, кома не гледаш, аз си баница. Ти сега ще преживеш една баница 25 минути, аз не знам теб по минута. Обаче аз, бедера влизам ли? Бой, ще откача. Мамка му харна пекарна, пари не ми дадахте за реклама, но бива си ги мамка му. Сега. Бой, гледаш фирмата.
Бе! Това е next level гангста. Бахто баницата, бе, брат. И боза. Вече и бешница. Бахто баницата, бе. Така. Това моята богара. Че какво правите места, брат? Вие филми? Тази беше интересно, ти минаваше смята на работа. Да. А? Доволен си? Не, въобще не съм гледал. А, ти ли? Ну бе, бах, че главно се зададе. Как ми си гледал? Ти ли бе, хората ми казаха, че не свършиш работа, си бил залепен на дисплея. Още един приятел те е снимал с дрон. Нищо го докара. Какви извода? Ти засечеш ли колко дълъг беше този сезон? Според мен вече е към своя край. Да. Искаш да кажеш, че изгасна. Имам такова предчувствие. Да, имам виждата целя в бяло, е така в бели дрехи. В бели дрехи. Бял панталон ленен. И с такива кроксите и обикараш за кафенци. За кафенци отиваш на машината да си пуснеш. Без захар. Къде отиваш? Защото си хелти. Отиваш в бас. И какво имаш? Кой искаш да кажеш? Искаш да кажеш, ще отида в ЦПЗ, бе? Имам такова предчувствие. Виждам те в бяло, не знам защо, пък без да си булка. Искаш да кажеш, ще чакам за Макдоналдс? Да. Сега вече има нови по-съвременни, ще ходиш че купувам оттам. Харна пекарна сутринта, на обяд се боя не и дейкълни. вечерта хепи. Не дейкълни. Ако се послушам обаче. Съм бързам. Кой ще ми даде Макдоналдс? Бе, мамка му шил кажа, каква е тая баница, брат? С кое ми свързваш баница? Бащата пак. Слушай, ти си най-големият фен Да. на киното ever. Кой искаш да кажеш? Баница, баница, Яница, Яница. Тази мама, Баница, българска ли баба, баница. баница. Сеща се, като избягах от апартамента. Сеща се, като избягах от тука. Ей, там, в градинки. Ти нещо имаше проблеми с твоята, нещо пак беше нервен, че ще напусне заради... Да, да не го обявяваме на всичко. Не, обяви го какъв чехъл си ти и накрая какво пак да заеба. Така. И с мен и без мен, и да се занимаваш с мен под национално. Затова избрах да се занимавам с теб. Педерато, спирай се. Това страшна работа. Два пъти в годината се наложи да излезеш пресечен терен за карай тук генгста шият по гримата. И жената те чака. Жените искат спокойствие и сигурност. Искат. Има педера. Какво спокойствие ти иба мамата от спокойствие? Тя за брата за иба, бе, педал. Трябва да направим подкаст. Сега. Спокойствие. Искаш да я сурвакаш картоната и да не знае къде се набива. Имаш сирене по цялата брада. Не, за първи път. Много силно се чува това вън. Много е приятно, да. Заявил, то беше на Макс, не знам да знаеш причината. Успявам. Аз отивам на работа, ти си тука. Нещо се ма връща в тази кула, не знам какво се Гледката е уникална. Дали е гледка? Да, Дали не съм свързан с тази наблюдателница? със сигурност. Бах ми майката. Защо все тук се връщам в тази наблюдателница? Какъв е извода? Какво въртиш, случиш, прибираш се в кулата. Това ли? Да.
Поне да я направя сега да я завърша да е генгста кула. Ще имаш възможност да наблюдаваш процеса отблизо. Кой процес? Целият ремонт. А, да. Аз наблюдавах бая, знаеш, че всеки ден наблюдавах как слагат две площи на ден и привъртях и се изгледах. Въй на главата чуди. Не! Маняк 25 метра, знаеш. Колко че след почва смяната, направо цепо на главата. 10:00. Василева, курвата се насра да звъни. И това безпризорно куче Вчера ще да нещо го гледах, приемат. вчера нещо гледах и видях тук на капака на шпакловката си викам, бато майката, тя даже някъде седне. Гледам зеления капак на кнал. Тя го пак, и момичето пак, смятай колко е. Това е такъв спартанец, до сега не е имало в сезон. Как да не е имало? Не, такъв, Она, не. че, она черната, знаеш как бяхме един път, бяхме се покрили май в черни връж. Знаеш как маза едни филии с сладко от гладна като пъстия. Да, ама създаваше проблеми. Тя се спокойна. А? Тя се спокойна. Она създаваше проблеми. Поне беше агресивна. Да, тя се спокойна. Ма чакай, тази не я приравняй към нас. Тази е, по принцип, тя е курва на холдинга, в смисъл обикаля с всякакъв вид Въпросът е членове. през какви не. перипети мина и пак е лоялна и седи на капака на шпакловката. Ай сега тъпана. Ебак тъпана. Ко вика? И пак е лоялна и седи на капака на шпакловката. Все едно някой е сложил да е джипс картонджия. Наказана. Аз нощи я взеха нейните приятелки, които я подлагаха. Не, тя имам са нави, цяла вечер да пушат балони. Какво да прави тук да диша шпакловка? По принцип, да, по-приятно занимание с курвичките. Цяла вечер балончета, обаче тя обърка математиката. Тя си мисли педера за цяла вечер ще тако. И сутринта ще отида и ще ми го набута в газа. Да, ама не. Али, брате, оправи се курва. Да, това е втората маница. Да. Аз цяла вечер знаеш какво правих? Искаш ли да ти разкажа? Цяла вечер съм... да. чуй. Кога видя, че? Айде, тя звъни буквача. Цяла вечер занимават такива тъпи курви, дето чак не можа да повярва аз колко съм пост. Това са много прости курви, брат. Това само единствено в Бургас може да се случи. Казвам ти го, за да го знаеш. Този Шиванград, такива тъпи курви, никъде няма по-прости курви от Бургас. Сега тая пачавра майка ти шиба наглаве, има гледай, брат, гледай, това е терорист, майка ти шиба. Как не съм го блокирал това псене?